Kuvvet! Tesadduğunu bunu az be. И на горния етаж, има някой на тоня. Една и малко. Те се заложи тук пред нас, така че аре заедно да ги бутаме някакси. Ей, ги, те се виждат. Да е само един. Имам чуш, че света е пред нас. Убит ли си? Един. Айде. Оп, побед! Да. Как не се разпределяме хубаво? Просто никой не пази бомбата. Знаете ли какво? Сам пак ще минаме горе да заложим бомбата. Не знам как ще случи. Ти жив ли си?
Сега. Ти замина, май? Не. Е, от тупор те стреля, бе, брат. Брат, има камера, ара ще видя после, искаш? Аз те стрелям от тупор. Добре, и мисли, че ме оцели наистина. От тупор, дай, бе, бе. Ама то на мен сочи, бе, ще види спокойно. Мраза, как пишете. Обед!